Здравейте! Така, правя този видеоклип за вашите интересни въпроси в Ask.fm. Така, много съжалявам, че ще говоря такива цинизми, но вие сте пълни боклуци. Който ми задава тези въпроси, може просто да е някъде да се фърли. Извинявайте много, но ако ви приличам на някаква курва, просто го напишете в Ask.fm, махнете си тика и аз неприлично ще ви отговоря. Не прилича на един човек. Как да го нарича човек? Това са пълни свине да задават такива въпроси. Като например, искаш ли да лапаш на някого? Знаеш ли какво искам? Искам да идеш при майка ти да я попиташ и тя ще ти отговори. Най-точно може да се навие да ти покаже. Мен въобще не ми пука за теб. Искам да кажа, че както се държат те, така ще се държа и аз. Не да ме наричате интригантка, лицемерка, да ми задавате такива тъпи въпроси и да обиждате моите приятели. Същото. Тези бокуци, цигани, българи или турци, които са там помаци, по-добре да не задават въпросите в Ask.fm, да питат майка си, ако имат въобще такава. Ако ги познавам, да си копаят гроба, защото те не заслужават да живеят такива хора. Защото много ги интересуват как си лягам, с какво си лягам, с какво съм облечена. Но тези въпроси жалко аз ги трия, защото нямат място в моя Ask.fm с тъпите въпроси на тъпите кучи синове. Съжалявам, че говоря така, по този неучтив начин, но чашката преля. Колкото до видеоклиповете ми, мисля, че моите приятели, или пък не мога да ги нарека така, са пълни предатели. Добре, като ни им харесват, да дойдат и да ми окажат в очите някакви кифли, където като минеш пред тях, ха-ха-ха-ха. Айде, моля ви се. Оле, не. Не разбирам какво стана с тая България. Пълен тапир, пълен буклук. Друго какво мога да кажа за тях, за тяхните въпроси, за тяхните тъпи отговори. Да. Аз ако ви приличам на някаква кучка, курва, уличница, може да ми го напишете в Ask.fm, а не да ме питате анонимно. И за анонимните мишки, идете се валете в реката или пък във водата и гледайте да е топла. Или пък рано или късно ще ви открия и смятам, че ще ви се случи нещо, случка за цял живот. Или пък се ударете в стената и кажете бъб. Може да приличам на някаква некултурница, глупости, на някаква некултурна, обаче стигнахте границата, мои хора. Стигнахте напълно границата. Вместо да ми говорите така, идете, питайте майка си, защото съм чела и в други хора на Ask.fm, какви тъпи въпроси им задават. Да, то си има лекари за тази работа, психиатри, колко искате. Освен психиатри,
не бих предпочела да ете на това. Но няма нищо. Има си терапевти. Идете при личния си терапевт или па лекар. И ако прегледате се, ако той ви каже, че сте добре, кажете му той да се прегледа. Чао! И не искам повече такива тъпи въпроси от вашата страна.